Здравейте, приятели! В това видео ще си говорим за една не много любима тема на моите ученици, именно пасив. Какво всъщност е пасив, как се образува и как се използва. Да наблегнем на следните точки. Актив и пасив, пасив презенс, пасив претеритум, пасив перфект, а накрая ще разкажа каква е разликата между пасив и пасив. Нека да прочетем сега двете изречения, които съм написала и да видим какви са разликите. Der Arbeiter baut das Haus. Работникът строи къщата. Това изречение е в актив. Второто изречение е Das Haus wird gebaut. Това изречение е в пасив. Нека да помислим сега каква е разликата между двете изречения и каква информация давам. В първото изречение Der Arbeiter е подлог. Той върши действието. Той строи къщата. Докато във второто изречение нямам вършител на действието. Само знам, че къщата се строи. В актив е важно кой извършва действието. В пасив нас е важно самото действие. Обикновено актив използваме, когато обясняваме, разказваме за нещо. Тогава е важно да знаем и да споменем кой какво прави. Докато пасив използваме по-скоро, когато описваме нещо или не знаем съответно кой е вършителя на действието, или просто не е важно. Искаме да подчертаем самото действие, какво се извършва. За нас процесът е важен. В първото изречение Der Arbeiter играе роля на подлог. Той е вършителя. А Das Haus отговаря на въпроса какво и съответно е пряко допълнение или акузатив, винителен падеж. Във второто изречение прякото допълнение вече играе ролята на подлог, защото не знам кой извършва действието, а съответно то е важното. Самия процес е важен. Това, върху което се извършва действието, то играе ролята на подлог в пасив. И нека да видим как образуваме и пасив. Той има няколко разновидности. Започваме с пасив презенс или пасив в сегашно време. Как го образуваме? Последната рамка. С глагола werden плюс партицип 2 или страдателното причастие на глагола, третата форма на глагола. Като глагола werden е в сегашно време. В изречението Емили шлиз да свенста, Емили затваря прозореца, съответно Емили ми е по-дълга. Тя извършва действието. А да свенста е моето пряко допълнение. Когато искам да направя изречението в пасив, казвам das Fenster wird geschlossen. Моето пряко допълнение става по-дълг. След това използвам току-що видяната рамка за образуване на пасив. Глагола werden в трето лице единствено число звучи wird, а geschlossen е третата форма на глагола schließen. Das Fenster wird geschlossen. Казахме, че в пасив прякото допълнение играе роля на подлог и не знаем кой извършва действието. Какво обаче, ако всъщност искам да разбера кой е вършителя на действието? Мога, разбира се, да го вмъкна в изречението с предлога von плюс датив. И ще звучи последният начин. Das Haus wird vom Arbeiter gebaut. Съответно, запазвам конструкцията, която преди малко научихме. Подлог, глагол. След глагола, съответно, слагам извършителя на действието с von и завършвам изречението с партицип 2. Das Fenster wird von Emily geschlossen. Прозорецът се затваря от Емили. Все още го има този нюанс за това, че наблягаме на действието, че прозорецът се затваря, но въпреки това вмъкваме и в изречението кой го прави. Нека да видим и още нещо. Да речеме, прозореца не се затваря от Емили, вършителя на действието ми, ако не е човек, тогава какво мога да използвам?
В такива случаи, когато вършителя на действието е неодушевен предмет, не е човек, но все пак искам да го спомена в изречението ми в пасив, ще използвам предлога durch плюс акузатив. В актив изречението звучи последният начин. Der Wind öffnet die Tür. Вятърът отваря вратата. А в пасив die Tür wird durch den Wind geöffnet. Запазвам си конструкцията, die Tür ми е подлог, съответно прякото ми допълнение от изречението в актив. Имам сказуемо, wird, предлога durch с съответно нашия вършител на действието, вятъра, в акузатив, der Wind става den Wind и накрая на изречението завършвам с партицип zwei. Да направя кратко обобщение. В изречението в пасив съответно мога да спомена кой е извършителя на действието, ако го знам, ако желая. Когато е човек, използвам предлога von плюс датив, а когато съответно не е човек, тогава използвам предлога durch. И ако вече е станало ясно как образуваме пасив presens и каква е разликата между актив и пасив, продължаваме нататък с още примери и още конструкции. Следващата от която е пасив presens mit modal verb. Как да направя изречение в пасив в сегашно време с модален глагол? Имаме си конструкция, която изглежда последният начин. Имаме подлог, след което следва модалният глагол в сегашно време, спрегнат. След това другите части на изречението, плюс партицип zwei и накрая на изречението ни стои глагола werden в основната си форма. Die Hausaufgabe muss geschrieben werden. Домашната работа трябва да се напише. Тук имам употребата на глагола müssen. Съответно, само него съм спрегнала. Geschrieben, партицип zwei на глагола schreiben, а werden си остава. Die Tür kann geschlossen werden. Вратата може да се затвори. По същия начин, тук съм използвала обаче глагола können. Спрегнала съм го в трето лице единствено число kann. Geschlossen, партицип zwei на глагола schließen и werden пак си остава, не го променям. Виждате колко лесно можем да образуваме съответно такова изречение в пасив с модалните глаголи. До сега научихме как можем да образуваме пасив в сегашно време. Но когато говорим за нещо минало, съответно трябва да можем да образуваме и пасив в минало време. Знаете, имаме двете времена, претеритум и перфект. Сега ще разгледаме и техните конструкции за образуване на пасив. Започваме с пасив претеритум. Конструктивната рамка изглежда последния начин. Подлог, след това глагола werden в претеритум, wurde, плюс партицип zwei, съответно стои на края на изречението. Важното, което не трябва да забравяме е, че реално спрягаме само този глагол. Глагола werden се спряга, съгласува се по род и число с подлога в самото изречение. И нека да направим един паралел между претеритум и пасив претеритум. Две двойки изречения ще дам за пример. Едното в актив, другото в пасив. Der Arbeiter baute das Haus. Работникът е построил къщата. Съответно, имам кой е извършителя на действието. Изречението ми е в актив. Във второто изречение, къщата става подлог. Das Haus wurde gebaut. И в двете изречения, глаголите ми са в претеритум. Ако си спомняте от предишните слайдове, в пасив presens глагола werden звучеше wird. Разликата между das Haus wird gebaut и das Haus wurde gebaut съответно е времето. Първото изречение означава, че сега се строи, а във второто изречение, че вече действието е извършено, минало е вече, къщата е построена. И втората двойка, примери, които съм дала, Der Wind öffnete die Tür. Вятърът отвори вратата.
Имам минало време, глагола öffnen в претеритум, а съответно в пасив die Tür wurde geöffnet. Вратата била отворена. Тук не казвам кой е вършителя на действието, глагола werden ми е в претеритум и съответно е спрегнат в трето лице единствено число. А какво ще стане, ако все пак в изреченията в пасив искам да кажа кой е извършителя на действието? И сега ще ви дам една задачка. Можете в коментарите под видеото да запишете как според вас биха изглеждали тези изречения, ако са в пасив и съответно използваме предлог, за да кажем кой е извършителя в нашето изречение. А дали мога да образувам пасив претеритум с модален глагол? Разбира се, че мога. Просто модалният ми глагол трябва също да е в претеритум. Започвам с изречението с подлога, спрягам модалният глагол с партицип 2 и завършвам изречението с werden. Като werden не го променям по никакъв начин, не го спрягам. Единствено модалният глагол се спряга в изречението. Die Hausaufgabe musste geschrieben werden. Домашната работа трябваше да се напише. Die Tür konnte geschlossen werden. Вратата можеше да се затвори. Виждате как става образуването, съвсем лесно е, просто ни трябва модалния глагол в претеритум. Вие също може да запишете под видеото в коментарите ваши свои примери, за които се сещате да образувате съответно пасив претеритум с модален глагол. И нека да стигнем до пасив перфект. Знаем, че в немски език имаме претеритум минало време, имаме и перфект. Как образуваме обаче пасив перфект? Винаги с глагола sein, с партицип 2 и с worden. Знаем, че има глаголи, които образуват перфект с haben и с sein, но това тук не играе роля. Запомнете, че винаги пасив перфект използваме с глагола sein, който спрягаме съответно към подлога. Той е в сегашно време. И другата конструкция вече я казах. Партицип 2 плюс worden. Не geworden, а само worden. И как ще изглежда едно изречение в пасив перфект? Die Hausaufgabe ist geschrieben worden. Домашната е била написана. И нека завидим в крайна сметка каква е разликата и между Vorgangspassiv и Zustandspassiv. Vorgangspassiv е свързан с действието. Това, което досега учихме за пасив. Die Tür wird geschlossen. Изречението е в Vorgangspassiv. Имам някакъв процес, имам някакво действие, което сега в момента на говоренето той се извършва. Вратата се затваря. Докато Zustandspassiv е свързан по-скоро с състоянието или с нещо, което вече се е случило. Процесът не е важен, наблягам на това, че нещо вече е станало, случило се, просто правя една констатация с Zustandspassiv. Die Tür ist geschlossen. Вратата е затворена. Т.е. тук вече нямам действие, а просто казвам, констатирам, че вратата е затворена. Vorgangspassiv е Die Hausaufgabe wird geschrieben. Домашната се пише. В момента на говоренето аз пиша домашната. Докато Zustandspassiv е Die Hausaufgabe ist geschrieben. Домашната е написана. Тя вече е написана. Zustandspassiv, както виждате, не образувам с глагола werden, а съответно за тази конструкция ми трябва глагола sein, който е в сегашно време и го спрягам към подлога на изречението. Das Video ist aufgezeichnet. Видеото е заснето. Това ще кажа след малко, когато го спра. А в момента казвам изречението в Vorgangspassiv или Das Video wird aufgezeichnet. В момента видеото се записва. И така много се надявам да съм ви била полезна с моите обяснения. Хубав и успешен ден от мен!